Здравейте, уважаеми зрители! Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКАТ. Аз съм Стоян Иванова. Студиото е господин Христо Киров. Здравейте, господин Киров. Добър вечер на вас и на вашите зрители. Благодаря за поканата отново. С вас обсъждахме на времето тази прословута Истанбулска конвенция, която още трябваше да бъде в защита на жените и правата на жените, а всъщност се оказа в защита на едни други неща. Да, тя се разгледаше като изолиран инцидент, като някакъв изолиран феномен. Вече няколко години по-късно можем да видим как пъзела все повече става все по-ясен. Особено с последните гласувания в Европейския парламент. За гласуванията в Европейския парламент ще си поговорим малко по-късно, но сега една любопитна тема. Изгубени в превода или само черни могат да превеждат черни. И ето, например, ето да видим тази симпатична, млада, не знам дали е редно да казвам госпожица, поетес. Да не ме съдят за дискриминация. Да. Това младо, много симпатично момиче, чете своя поема на встъпването в длъжност, инаугурацията на президента Джо Байден. Колегите сега може би ще покажете малко кадри от тази инаугурация. Ето я на екрана. И така, младата госпожица се казва Аманда Горман и е млада поетеса, активистка на Black Lives Matter. Как се превеждаше това, господин Киров? Black Lives Matter, черните животи имат значение. Да. И, да, благодаря. Благодаря, колеги. Видяхме, това са кадри от официалното встъпване в длъжност. Защо обаче вие показваме? Ами защото сега вече ще видите заглавието, което някъде не каже, че от някакви жълти медии сме го взели. Или крайно консервативни, такива крайно десни. BBC. Картинка от лаптопа. Ай. И сега оказва се, че нейният преводач, така пише в заглавието и долу в текста, от каталунски отпада, нали, няма да превежда той, защото не му е подходящ профила. А какво означава не му е подходящ профила? Не му е подходящ профил означава, че не е от същата малцинствена група, от която е и поетесата. Да, виждаме. Интересно в Каталуния, колко души преводачи има от английски на каталунски, които са в тази етническа група? Това е много интересен афроамериканци. Въпрос. Много интересен въпрос е това, да, наистина. Не, питам само. Да. Борбите на политкоректната коалиция стават все по-абсурдни и по-абсурдни. И това, разбира се, след определено време ще станат и невъзможни. Ако търсим за такива редки индивиди да са и преводачи от специфична малцинствена група и така нататък, те, разбира се, техния брой намалява и става нищожен. А разбрахте ли, че още един преводач е отпаднал от изключително прогресивната поема на Аманда да преведе? Преводач, доколкото разбрах, холандски, в Холандия, който бил с неопределен пол е човек, поне така се определя, че е с неопределен пол. От тази гледна точка е много прогресивен. Прогресивно. Да, само, че отново има проблем. Кожата му е твърде бяла. Да. Да, тези проблеми ги решава Intersectionality. Това е тяхната наука за точно такъв критерий за общо взето разрешаване на подобен тип въпроси. Тази наука в кавички така ни слага една йерархия от жертви, кой е по-жертва от другия и кой има по-висок статус в обществото. Явно последният преводач не се е класирал достатъчно високо. Докъде ще стигнем, така ми е въпросът обаче, когато започна да налагат даже кой ще превежда с интересния мотив, че преводачът, видите ли, не можел да разбере изключително глъбинната нейна поезия, предполагам. Няма как да ви е пусна на български, не се е намерил още подходящ преводач.
Защото той самия, поради липсата на меланин в кожата си, не може да и влезе в положението и да разбере нейната ярост. Но да не живее, да разбере нейната борба и болка. Точно така, да. Ами това, чуде се... помислим, половината литература, не половината, по-голямата част от литературните произведения се обезмислят, ако го така на малко по-дълбоко ниво го помислим. Това означава, че белите автори пишат само за бели и така нататък. Даже не искам и да навлизам в тази тематика, защото е абсурдна. Разбира се, да, не е абсурдна, ако я дискутират членовете на политкоректната коалиция, но абсолютно става абсурдна, ако я дискутират всички останали. На мен е интересно, в тази ситуация не трябва ли да бъдат забранени преводите на примерно на английски от японски автори? Или пък въобще разпрем да превеждаме Омер? Не, няма смисъл. И дори и Шекспир. Ако не е на гръцки, или старогръцки, как можем да го... Има ли живи елини, древни елини в момента? Кой ще превежда? Как ще влезе в светоусещането, дълбоките чувства, на ранената душевност на Омер? Един съвремен... българин. Да, българин или англичанин, или американец. Да. Па бил той дори и черен, нали, много прогресивен. Черен хомосексуалист. Да, да. А сатирата... Просто това... трябва да е сляп. Трябва да е сляп, абсолютно. Или ако не е сляп, да го ослепят преводача, за да разбере. Това в, между другото, в киното вече върви. В киното върви усилено тази идея. Но виждате, когато сатирата става реалност, нещата стават опасни. Такива процеси вървят в много страни. Това е само един пример за такъв, такава борба. Тя върви в образованието, докато с вас тук си говорихме, че има наченки за нея преди няколко години в политиката. Има такива в академичния свят, сега вече е в образованието. Няколко примера са в САЩ. Училище налага приобщаващ речник, в който се промотират изрази като роднини или възрастни вместо майка и баща. Празници вместо Коледа и други подобни. Това не е само в САЩ, това се случва и в Обединеното кралство. Университета в Манчестър съветва по-малкото използване на думи като майка и баща. Та виждате как тези процеси вървят паралелно в много държави, в много страни и са на различно ниво. Води се борба по всички фронтове, общо взето. Докато преди няколко години, както казах, разглеждахме прословутата конвенция като изолиран инцидент и като нещо незначително, като нещо строго специфично, сега виждаме как някои нейни текстове придобиват все по-голямо значение и връзка с моментните развития, моментното развитие на събитията. Аз направих препратка за Европейския парламент. Аз се боя обаче, че един флагман на свободното слово, един от малкото останали у нас непоклатими стълбове на свободното слово, като българската редакция на Свободна Европа, е направила нещо недопустимо. Ето го недопустимото нещо. Картинка от лаптоп, колеги. Недопустимото нещо е, че те са си позволили, ето, Свободна Европа, позволили са си да преведат част от нейната реч в българската редакция на Свободна Европа. Сега за сексуалната им ориентация не знам, и не ме интересува, но не работи нито един афроамериканец. Те са безсрамно, репресивно бял цвят на кожата до един. Ние, наследниците на Страна и време, където слабичко чернокожо момиче, потомка на Роби, отгледано от него мъжа на майка, може да мечтае да стане президент, само за да открие себе си, докато рецитира за такъв забележителни, пократителни думи. Но как са посмели да ги преведат, се чуя. Ами, да, значи конкретните такива директни противоречия между заглавия и съдържание са често срещан феномен в някои медии. Такива има доста в западния свят. Там ги наричат либерални. Вече медии отшумява и журналистиката, се заменя с активизъм открит. Тея тенденции, разбира се, идват и към нас. Тъй като в
случая говорим за преводи, за преводи на художествена литература. Вярно ли е, че в Съединените щати, а тази мода вече се пренася в други страни, има вече специални редактори. Специални редактори на чувствителни теми, които проверяват всеки текст, който излезе художествен. Независимо, той може да е научно-фантастичен роман. Може да е фентази. Може да е поема някаква любовна. И каквото и да е, но те проверяват вътре за чувствителни теми и ако намерят чувствителна тема, го връщат на автора и казват, чай да кажа дот, не знам как се обръщат, в какъв пол, но преработете го това, защото това е чувствително. Тук, например, в текста не сте отнесли достатъчно, не сте включили достатъчно вътрешен поглед към ЛГБТ и Q общността. Да кажем. В вашия текст само се мярка един такъв герой, а той е дори страничен персонаж, той не е централен герой. Презумцията тук е, че аудиторията е до толкова изнежена, че тя не може да понесе определена реч и е нужно тази реч да бъде трансформирана, така че да бъде асимилирана, да го кажем, по-лесно тази аудитория. Паралелно с това и втора презумпция е това, че текстовете на, даже и на класически творби, даже и в купомните класически творби, в операта, балет и така нататък, бяха редактирани през последните месеци, излязоха такива новини, поради същата причина. Тенденциите са по-силно се виждат в Холивуд, там вече открито се говори за квоти в филмите, квоти, които трябва да включват всички разновидности на онеправданите и жертви, така да кажем, на обществото. И без тях филм не излиза. Та идеята просто се прехвърля и в други жанрове. Да. И какво представлявате? Ето ви, Оливие Бабо от Фигаро. Новите стражи на политическата коректност в американските издателства. Това е статията, написана от този човек. И припомня случая с авторката на Хари Потър, Роулинг. Която се осмелила да използва индийска приказка в свой текст, индийска легенда в свой текст от 2016 година и е била присвоена в културно присвояване и маргинализация, даже тя не е индийска, индианска, а маргинализация на корените на американските индианци. Аз, колкото знам, Роулинг използва в Хари Потър елементи от митове и легенди от страшно много страни. Точно. И от западноевропейската култура, но и от източната и така нататък. Но сега се оказва, че тя не е имала такъв редактор. За съжаление. И сега какво правим? Всички тези творби вече не са валидни. Така ли? Да. Абсурдът е голям. До тук говорим малко на шега. Само че хайде да поговорим сериозно наистина за какво говори това. На мене, господин Киров, ужасяващо много ме напомня на ситуация. Хайде няма да отиваме в съветската, българската действителност. Вие учили сте някога романа Тютюн? Значи аз съм завършил образованието си в Гърция на 8-12. Не сте, пропуснали сте го. Учил съм дори класически творби от гръцката литература. Но да кажем, че съм чувал за него, разбира се. Така, задавам въпроса, защото ние го научихме, разбира се, по-късно. Но този великолепен роман, един от най-добрите образци на българските романи от 20 век, е бил върнат за преработка от редактори на чувствителни теми. Само, че тогава са се наричали цензори от партийния мозък, официален цензор, които са казали, тук другарката Ели, коя си е неразвит образ. Ти трябва да наблегнеш върху другарката, която от работническата класа, от правилен происход, да го развиеш този образ, да го направиш централен, тези и тези да ги намалиш, това е това да го отрежеш, това да го ликвидираш. На какво ставаме свидетели в момента с това безумие? Ние казахме за Роулинг, тя не е само той. Оказва се, че огромна част от авторите вече в Съединените щати доброволно търсят такива фирми, които се занимават с това.
Има такива редактори. Доброволна цензура е това. Доброволна цензура е конформизъм към новото изграващо статукво. Страх. Докъде ще продължи това? Много интересно. Още един пример за такъв автор на Джордан Питърсън, новата книга, пак срещна голям отпор. Той е един от големите бойци срещу политкоректността и в неговото издателство, в издателство на книгата му по-точно, хора работещи там, пишат отворени писма, буквално това са големи хора, възрастни, плачат, реват, оплакват се, не искат да работят по издаването на книгата, защото тя очевидно не минава през същите критерии, които току-що обсъдихме. Казахте, че не сте наясно до къде ще доведе това. Сигурен ли сте, че не сте наясно? За момента смятам, че ситуацията е обратима. Все още имаме опции и можем да се борим за тези неща. На къде е посоката, мисля, че е ясно на всеки. Нещата са вече очеизбождащи. Не можем да се правим, че не ги виждаме. Не можем да се престроиме, че рано или късно няма да имат отражение върху нашите животи. Живеем в страна, в която общо взето следва линията, наложена от Запад все още. Все още западният модел и то е... Добре, къде да ходим тогава? Да тичаме към източния модел ли? Към Путин ли? Към Си Цзинпин ли? Какво? Принципно три опции има. Оставаме тук и се борим за нашите възгледи, разбира се, на ниво Европейски съюз. Доколко е възможно това е друг въпрос. И как се отнасят с нас там. Но това все още съществува. Втората алтернатива е да търсим друг съществуващ модел. Както казахте вие, вече света не е еднополярен в геополитическо отношение. Говорим за многополярен свят. Също така и в културно. Та можем да търсим дори модели. И третата алтернатива е да бъдем това, което сме били. Ние сме били културен модел, който е чел малко история, знае. Просвещение, азбука и така нататък. Така че имам какво. Дали сме нещо на света и що сме дали веднъж, може да дадем или да намерим нов модел, който да е в сила за нас. Може би е редно да завършим тази тема с нейното логично продължение. С това, че мама и татко станаха мръсни думи в редица страни. Биват, да, към тях. Те асоциират се вече с някаква отрицателна такава конотация имат. Заместват се все по-бързо с родител 1 и родител 2. Майка и баща не съществуват като концепция, защото те все пак имат полове. Майката е жена, бащата е мъж. А както знаем, това вече е отживелица в напреднаните страни. Разбира се, след това, да кажем, премахване на тези важни роли в обществото, следва семейството. Както знаем и то вече, няма нищо общо с това, което беше изкормено от съдържание. Имаме вече еднополовите, то не е нещо ново, вече са имаме семейство от три родители еднополови и така нататък. Нещата си върват както винаги. Влизат в някаква институция, господата либерали, изкормват от всяко съдържание и минават през нея и я обезмислят. Лошото е, че не мислят какви са последствията за обществото. На какво се крепи нашето общество? Това е неговото ядро. Каква е обосновката? Защото когато ние говорим, част от нашите зрители, които не са чели това, да, което вие сте чели като публикации и видеоматериали, които сте гледали, казват, али сега този господин приказа някакви глупости, как ще съм мръсна дума? Всъщност, има указания в редица в Съединените щати, в Англия, и в средни, и в висши училища думичките мама и татко да бъдат заменени с родители да се избягват. Брат, сестра също да се избягва и така нататък. Въобще думички, които свързват, семейство. Говорят за семейство, точно да, така. Да. Каква е логиката? Защо да се избягват? Какво му е лошото на това? Как го обосновават тези, които въвеждат тази модна цензура?
Да, модна цензура на първо четене, второ идеологически, чисто идеологическа така приумица. Идеята е ясна. Майка и баща, мъж или жена, жената може да бъде транс жена, може да бъде биологична жена. Но в тяхните разбирания това е едно и също. Ако кажем на транс жена, че не е жена, я обиждаме веднага. Така че тази вероятност може да бъде премахната, като просто премахнем майка. Какво означава транс жена, извинете? Ами това е лице, да кажем, индивид, роден мъж, който през някакъв момент от живота си се почувства мъж, жена и се идентифицира, каквото и да означава. А това. Той се биологично по биологически помощ? Да, абсолютно, без никакви операции и така нататък. А какво ще има това с мама и татко? Аз, доколкото знам, биологично, така е Господ ли направил, природата ли, кой, зависи кой в какво вярва, ражда само жената. Нали така? Знам, че фанкара опитите продължават, но мъже все още нали, не са успели да бъдат. Трудно е да се рационализират тези идеологии, тези абстракции. Много трудно, защото са изпълнени с големи празноти и с големи вътрешни противоречия. Още един пример за това такова дълбоко противоречие. Как да обясня аз на едно дете, например на моя дъщеря или мой внук, че той не трябва да се обръща с мамо и с тате. Това е... И с дядо, и с баба. Ами, да, виждате как става. Повтаряме, че тези неща са лоши. От мъничко още. Няма тати, няма мама. Просто ги избягваме, става табу. Отива в училище, пада се при правилния учител. Внушават му се, сугестират му се от малък и на ниво безкритично всякаква. Му се имплантират в съзнанието. То това беше от идеята на прословутата Велика конвенция, която не мина, именно ранното обучение. Ранната дресировка на човешки индивид, за да е безкритично. Да му налеят главата с готови концепции и да се ги приеме за реалност. Това свързано ли е по някакъв начин с идеята, че ако се употребяват тези думички, мъж, жена, съпруг, съпруга, мама, тате, се обиждат тези, които са някакви джендъри, транс... Точно това е идеята. ...лъгъбата и какви... Точно това е идеята. От една страна те твърдят, че различия няма между една биологична жена и един мъж, който се идентифицира като жена. Но от друга страна, ако кажем на транс жената, че не е жена, е много обидно. Пак ви казвам, сложни ментални гимнастики, които не трябва минимум дъска и стотина слайда да ги навържим. Те първо, че нямат логическа последователност никаква. И миналия път се така помайтапихме, че в дебрите на квантовата механика трябва да слизаме там, за да обясняваме тези сложни понятия. Те са просто постулати на това ниво, влизат директно чрез законодателство. Това, което се става в момента е научни понятия да бъдат заменени от закони. С закони заместваме научни понятия. Пол, който е обективен, ясно различим, имаме вторични полови белези, ДНК, хромозоми и така нататък, бива просто променен от полова идентичност или джендър. И това нещо, между другото, същите тези общности, които в момента обсъждаме, те изведнъж станаха големи закръвници на науката и пророци на науката, държащи така в себе си възприемат, че са абсолютните преносители на истината и научността, но някак си тези неща им обягват. Като ги попиташ колко научен и обективен е джендърът, каква метрика можеш да му приложиш да го измериш, след като е много неща наведнъж и динамично изменеш се, изпадат в когнитивен дисонанс и започват да цитират обикновените ключови думи. Хибридна война, Русия, Путин и така нататък. Изреждат ги. Сега, конструктивен диалог е невъзможен. За фундаменталното значение на новото прогресивно знание на правоверната джендър, адженда. Аз ще говорим във втората част на предаването, след кратките новини. Тъкмо ще разберете как биологията, а не само тя, вече и физиката и математиката, са бели расистки науки и трябва да бъдат забранени.